4 януари вие гледате новините на канал 3. Аз съм Аника Димитрова. Полицията е задържала Ало измамник от Кресна. Той е част от групата разбита при акцията на специализираната прокуратура през август миналата година в градовете Левски и София. 24-годишният мъж е задържан на столичната аерогара при пристигане от Германия. Мъжът е привлечен като обвиняем за участие в организирана престъпна група. Събрани са доказателства за съпричастността му към извършване на 1 август в София телефонна измама. В схемата той участва като куриер, който в района на семинарията е взел от млада жена сумата от 11 000 лева. След това заминал за Германия с семейството си, където се укривал. Мъжът е с наложена от прокуратурата мярка за задържане под стража за срок от 72 часа, а в акцията на 30 август 2019 година бяха задържани 7 души от групата. Пожар наложи евакуацията на гостите и персонала на хотел в Велинград. Огънят е лумнал късно с нощи. Изведени са били 169 души, 156 гости на хотела и 13 души от персонала. Няма пострадали, а причините тепърва ще се изясняват. Спешни санитарни мерки в Шумен заради нов случай на африканска чума по свинете. Огнището беше регистрирано вчера. Санитарните инспектори се събраха на извънредно заседание. Новият случай на африканска чума по свинете е открит в индустриална ферма. От Агенцията по безопасност на храните потвърдиха, че заразата е засегнала 24 000 животни в шуменското село Никола Козлево. Вчера след обед от Националната референтна лаборатория в София взеха втора проба, която също потвърди наличието на африканска чума в свинекомплекса. За ликвидиране на заболяването е определена 3-километрова предпазна зона, в която влизат селата Каравелово и Пет могили, а 10-километровата наблюдателна зона обхваща селата Никола Козлево, Красен дол, Хърсово, Вълнари, Цани Гинчево, Векилски и Писарево. Предстои умъртвяване на животните в засегнатия обект по хуманен начин, според европейските и националните изисквания. Според експерти обаче, новият случай на африканска чума в свинекомплекс не трябва да повлияе драстично на цената на месото на пазара. През 2019 година африканската чума по свинете порази няколко големи индустриални ферми, които осигуряват близо 1/3 от месото на пазара у нас. Принудително бяха унищожени близо 150 000 свине. Дърворезбарството. Една позабравена и вече не толкова популярна професия. Как дървото оживява в ръцете на майстора и за магията на изящните фигури, разказва следващия репортаж. Слави Славов от казанлъжкото село Хаджи Димитрово е стругар по професия. Дърворезбарството в началото за него е просто хоби. Сам се учи да прави фигури от дърво. Постепенно този занаят го пленява. Започва да сътворява от миниатюрни парченца дърво, емблематични паметници и сгради. Къде бяхме ходили, видяха, някой беше правил нещо такова подобно. Викаме, я чакай аз да се опитам дали мога да го направя. И най-напред направих, там отвънка има едни шокивирици. После се увляках, направих друго, след той трето и така. Храм-паметникът Александър Невски, Шипченския манастир, Бузлуджа, Кулата в Пиза, Рилският манастир са само част от шедьоврите, излезли от ръцете на 77-годишния дърворезбар. Всяка от фигурите е изработена от хиляди парченца дърво. Една такава фигура, примерно, е, той нещо съм го правил около 3 месеца. Ама не по цял ден да работя, да речем 8 часа да се занимава само с това. Гледам се другата работа и като съм свободен. Вечер сляза долу, да не се карам и забавата. Красотата се ражда в импровизираното му ателие в Хаджи Димитрово. Вече се е здобил с куп инструменти, с които реже, оформя и сглобява малките дървени елементи. От интернет снима фигурата, да имам снимка горе-долу, да си имам представа какво трябва да се прави. И вече може и да не е точно същото копие, но почти като него. Специално за храма в Шипка, Шипченския манастир, е почти едно към едно. Майсторът не крие щастието си от възможността да се занимава с това, което обича, и споделя, че във всяка от фигурите е вложил и част от душата си.
От света, тридневен траур в Иран след убийството на висши военни при американски въздушни удари. Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп увери, че страната му иска да спре войната, не да разпали нова. Техеран осъди нападението като терористичен акт и се зарече да отмъсти за него. Хиляди се присъединиха към погребалната процесия на иранския генерал Касем Сулеймани и високопоставеният военен ръководител Абу Махди Ал-Муханди, които бяха убити при американски военни удари с дрон. Кортежът се насочи към правителството на Зелената зона и дипломатическото звено. В изявление президентът на Съединените американски щати заяви, че страната му иска да спре войните, а не да разпалва нови конфликти. Ние сме миролюбива нация и моята администрация остава ангажирана да поддържа мира и хармонията сред държавите в света. Ние не искаме война, не искаме нестабилност, не искаме смяна на режима, но като президент няма да се поколебая да защитя и осигуря сигурността на американския народ. Нека това бъде предупреждение за терористите. Ако цените собствения си живот, няма да заплашвате живота на нашите граждани. Критики за действията на Съединените американски щати изразиха редица държави, най-остра е реакцията на Иран. Действията показват, че американците се чувстват несигурни. Действията на Тръмп определено карат народа му да се чувства защитен. Страната, която прави политиката си по този начин, чрез сила, това определено не може да бъде приемлимо за света. При американския военен удар в петък сутринта пред летището в Багдад бяха убити общо 10 души, петима иракчани и петима иранци. Иран е в тридневен траур. Генерал Сулеймани ще бъде погребан във вторник в родния му град Керман в централен Иран. Така се разделяме на новините в развитие. Може да следите и на сайта ни, канал3.bg. Спокоен ден!